Здравейте, потребители на YouTube, аз съм PandaBoy и днес играем Minecraft и ще имаме оцеляване на 1.8, докато ми се генерира света. И усещам, че това ще е много яка уредица, в която ще има много тъпи неща. Да, така. Чувам те, Алекс. Дайте ми на мен бисквити. Аз искам уния отляво. Отляво. Шарени. Не, взикам се, не са шарени. Отляво в купичката. Горе в шкафа, с сладките неща. Да, с крава една, на Милка. Има. И връщаме се след малко, когато оправя всичко и всичко ми е комфортно и всичко е яко и окей. И върнахме се. Брат ми досадния избега. Алекс! Да, реве. Най-накрая ще мога да снимам един клип без досадния ми брат. Така, още от сега искаме да си построим яка къща. И затова... гледай садния ми брат, де тръбна преди малко. Брат ми така, че съм една на земята, като риба. Сега се опитвам да правя лунната стъпка по лице. Сега се съсипа от кефир една. Алекс, отваряме бисквит. Сега май реве. Аз пък... А откъде знаеш? Аз сега, дами и господа, тук съм си супер. Значи, шил съм си бисквитки до мен, на компютъра има някакъв мизерен турски филм. Не. За какво е? Брат ми пита дали някаква хартишка и трябва на мама. Айде да се местиме от това байвам, защото ме нерви. Тя неща. Не може при мен. Разсипа миналия път, смахай се. Брат, не ми пука, отивай от другата страна. Ще те гледам. Няма. Само да ти седеш. Про PvP, мастер. Няма да си при Я мен. ги видя тия на интернет. И на интернет са същите те. Не, това... Не, бе, просто иска да седи до мен. Няма да седиш до сахапет. Седи там. Да, бе, ние ще се хапим. Наричаш ни канибали, така ли? Котрен. Маники котрен. Айде. Да ти търся една малка лъжичка. Не. Айде. Става. Добре. Така моли. Хе-хе-хе. Кофти. Не знам. Днеска беше много кофти ден, но петък и ми е кеф. 2 дена свобода, хайде хей сега. И всички, които са извън Враца, всички, не всички са на училище Христо Ботев, всички да ги ядат, защото само ние няма да сме на училище утре, пък всички останали ще са на училище и затова всички да ви ядат. Разбирате ли? Само от Христо Ботев учениците няма да учат. Алекс, ти си на детска, ти не се считаш. Да. Не. Ама, съм на градина, съм котирен. Знам. Ма ти ходиш на детска градина, а не на училище, затова не се считаш.
Дразниш ме. Сега ще убият. Защо не по-да с шумат? Лене, дей, моля те. Айде. Тук баба ни почва да ни троши. Ще ни трошиш ли? Ще ми троши. Аз съсипвам от смех всички. Тогава само казвам съсипвам от смех всички и брат ми откача. Кое? Хилех си са той там, на масичката, на мъничката там. Нали, забавничко ти е така. Като камикадзи да гледаш отдалече. Нали? Всички, които не знаят какво е камикадзи, аз не знам. Не, базикам се. Ти си оня камикадзи от една анимация, де ти забравих името. Като малък я гледах, за някакви пилета. И затова ти си камикадзи. Беше едно маничко, където само се заяждаше с пилетата. Не Angry Birds. Аз съм някакъв много нагъл и тук убивам прасетата. Хе-хе. Така. С ръце. Как да си взема чаша с ръце? Добре. И ти ме ядосваш. Ние сме близнаци по ядосване. Да. И подобряване. Махай се, бе. Прав ли съм? Не. Да. Да, добре ли сте? Тан. Ако питате защо нямам скин, ще ви кажа само едно нещо. Не знам. Но все пак това е 1.8, най-тъпата версия, която не знам дали в бета версия, обаче ама изглежда като в нея. Щом скиновете не се отчитат, си представете това е. Не отчитаха се в серверите, иначе на синглплеер не се разчитат. Така те. Така, сега ние сме нагли и ще съберем камък. Ние пък нямаме такова. Така. Така. Няма тишина за всеки случай. Така ще кажете да го направим. Така. Само докато се развием. Ама иначе после си го върнем и не виждаме нищо. И така, за да не лаги. Къде ще бъде нашия тъп холм. Аз тук що разбрах, че... Няма. Няма повече бъл. Какво си намерих? Ама той Алекс, той имаше супер малко, затова. Iron Man. Брат ми проси кисело мляко. Ти па само млеко искаш. Това е мляко прясно. Алекс е нагъл. Не ме обиждай, бе. Колко има? Така. Не си гладен.